продължим нашата покана. Давам сега думата на модератора на кръглата маса, професор Иванов, който ще като начало първо ще прочете едно свое есе по темата. Добър вечер на всички. И добре дошли на това, което се опитахме да организираме като дискусия за феномена вулкан. Бяхме поканили доста хора, но във всеки случай от вулкан виждам тук фигурите на Петю Маринов, Киро Янев и Вес Костадинов, освен моята скромна личност. Аз ще прочита едно въведение, така. Текста съм начал на третата конференция на Варненското историко-архитектурно дружество.